Мили Свят Дух, ние те молим, нека Словото Ти да дойде и да докосне сърцата, да дойде Словото Ти, да предизвика и да промени тая сутрин. В името на Исус се молиме. Амин. Аз Ти предавам себе си и те моля, нека да бъда инструмент. Дай ми пълен израз с думи, така, защото Словото Ти да дойде и да бъде реално за тия мои приятели. В името на Исус Христос се молиме. Амин. Тая сутрин моята проповед се казва, ако трябва въобще да се казва някак проповедта ми, се казва ходещи близо до Бога. Синовете на светлината, които ходят близо до Бога. Затова искам да ви говоря днеска и ще прочетем една история, която аз намирам за една от най-красивите истории в Библията. Една много съдържателна, много красива, много дълбока история, която е живото променяща и е пълна с чудеса и знамения. Пълна с измерението на Бога. Вие знаете, че има и нещо, което се нарича измерение. И в измерението на Бога то е много различно. Измерението на Святия Дух е много различно. Ние живеем в едно измерение, което всичко е материално. Аз съм материален, този стол е материален, тия светлини са материални дори. Но това, което трябва да разберем е, че има друго измерение и то е измерението на Святия Дух. Мястото, в което Бог обитава. И аз вярвам, че Господ иска ние с Тебе да се движиме в това измерение на Духа. Както може би се досещате, аз всъщност може би не се досещате, но ще говоря тая сутрин за моя любим пророк, който познайте как се казва. Аз говоря често за него, защото за мен той човек, често казвам така, за да могат да ме разберат съвременните млади хора, за мен той човек беше извънземен, той не беше от тази планета. И вярвам, че той беше един от пророците, един от хората, които беше предвестник, чуйте ме добре, на това, което аз и ти трябва да бъдем днеска. Той в Стария Завет живееше така, както ние с тебе днеска трябва да живееме. И аз искам да ти говоря за това, че Бог е толкова голям, и ние трябва да се научиме да ходим с Него и да чуваме от Него, защото това ще промени целият ти свят. Искам да те попитам, уморява ли те света, в който живееш понякога? Умръзва ли ти понякога? Казваш ли си, Това е, защото не живееме в измерението на Духа. Ако ние с тебе влеземе в измерението на Духа, там всеки ден е вълнуващ и там всяка секунда е велико време. И затова ние имаме нужда като църква да се научим да ходим в измерението на Святия Дух. И ще ви чета историята, тя се намира в 4 книга на Царете, 6 глава. И малко по малко ще четеме и ще говорим за това какво ние като синове на светлината трябва да имаме и да живееме. Сирийският цар воюваше против Израил и съветвайки се със слугите си, каза: найди си кое място ще разположа стана си. Тогава Божият човек прати да кажат на Израилевия цар: пази се да не минеш през онова място, защото сирийците са слезли там. И Израилевият цар прати съгледвачи до мястото, за което Божият човек му беше казал, и го предупреди, и опази се оттам не веднъж и дваш. И сърцето на сирийския цар се смути поради това и свика слугите си и им каза: няма ли да ми кажете кой от нас ще е за Израилевия цар? А един от слугите му каза: никой, господарю мой царю, но пророкът, който е в Израил, Елисей, известява на Израилевия цар думите, които ти говориш в спалнята си. Сега чуйте ме какво става тук. И как историята е следната. Сирийският цар разполага войски, иска да направи капан за Израилевия цар, те бяха врагове, искаше да го победи, искаше да го надвие, искаше да направи, да избие израелтяните, да може да ги плени, да ги пороби и така нататък и така нататък. Обаче пророка, Божия цар пророка, Божия пророк Елисей, той чуваше гласа на Бога постоянно и когато чуваше гласа на Бога, изпращаше до цара да кажат: не дей да ходиш там, защото има засада против тебе. Между другото, много интересно е, че в нашата Библия казва са слезли там, а в превода на Славейков казва са залегнали там. Шумкар, залегнали са и дебна царя да дойде. Обаче ето пророка се движи и първото нещо, което искам да ви кажа, че синовете на Бога трябва да са толкова близо, синовете на Бога трябва да са толкова близо до Бога, че да могат да чуват Господа постоянно. Първото нещо, което искам да ти кажа и тая сутрин е, че синовете на Бога трябва да ходят близо до Бога, за да могат да чуват от Него. Ние с тебе трябва да се настроиме на чистотата на Господа. Често определяме, Бог има да каже много неща днеска на нас.
И затова е изпратил Святия си Дух вътре в нас. И когато ти и аз се настроиме на чистотата на Святия Дух, можем да чуем много неща, които Господ ни казва. Някой път ние изглеждаме като уния мъдреци, африкански мъдреци. Имаше 3 статуи, едно време гледах ги, 3 дървени статуи направени, дето един си запушил очите, другия си запушил ушите, третия си запушил устата. И някой път ние християните изглеждаме като той, дето си запушил ушите. Бог иска да ти каже нещо, обаче ние с тебе сме се запушили ушите. Аз казвам нещо много често, за да разберете. Господ винаги иска да каже нещо на мен и на тебе. Той винаги иска да говори на мен и на тебе. Но ние не го чуваме, защото не сме настроени на правилната честота. Искам да ви попитам нещо. Вие в момента чувате ли радиото? Някой? Никой? Що бе, хора? Тая зала в момента е пълна с радио. В момента радиовълните са разпространени и тази зала. В момента може да чуете Радио Хоризонт. Може да чуете FM+, нямаме го това, нали? Energy имаме, какво беше това, с Г? Радио Шумен. Веско ги чува. Можеш да ги чуеш. Проблема е, че нямаме апарат настроен на честотата на определеното радио. Съгласни ли сте с мене? Така че ето какво Господ прави често. Той иска да говори на хората си, но просто хората не са настроени на честотата, на която могат да чуят. И когато Бог започне да говори в сърцето ти, нещата стават различни. Аз се възхищавам на пророка Елисей, защото той ходеше толкова близко до Бога, че чуваше постоянно. Представяш ли си какво казват слугите, известяваше, казва на царя, на Израилевия цар, къде е засадата срещу него. И това, казва, се случваше не един и два пъти. Той чуваше от Бога не един и два пъти и предупреждаваше царя на Израел не един и два пъти. Аз искам ние с тебе да можем да чуваме от Господа толкова ясно и толкова чисто, че да се случват предпазване. Господ да ни предпазва не един и два пъти, а много пъти да ни предпазва. Някой ще каже ли амин на това? Другото нещо, което искам да ви кажа е, че забележете какво казва слугата на сирийския цар. Този царски слуга, който се обърна към него и казва: никой царю от нашия кръг не е срещу тебе и не е за Израилевия цар. Казва: просто има пророк, който е толкова чувствителен за гласа на Бога, че даже известява онова, което ти говориш в спалнята си. В най-интимното ти място, там дето е най-скришното ти място, Господ му показва на този пророк какво говориш. Не е ли чудесно ние с тебе да можем да слушаме гласа на Господа толкова ясно, че даже да знаеме какви са плановете на врага за нашия живот и да знаеме и да се предпазваме от тях. Сега искам да ти кажа какво става с хора, които слушат и чуват гласа на Господа. Забележете 11 стих какво казва: и сърцето на сирийския цар се смути поради това и свика слугите си и им каза: няма ли да ми кажете кой от нашите е за Израилевия цар? Вижте какво става. Когато ти слушаш гласа на Господа, това донася смут в стана на врага. Някой може ли да каже амин? Искаш ли да ти кажа, някой път хората казват: ние сме по-силни, защото Господ е с нас. Истината е, че ти ставаш силен, когато можеш да чуваш гласа на Господа, когато разпознаваш този глас и действаш. Бог е той, който иска да ти говори, да те предпази от много неща. Бог е той, който не е нужно да си изчупваш главата във всяко нещо, което се случва в живота. Не е нужно да откриваш колелото за пръв път и да откриваш топлата вода. Господ може да ти говори, да те предпази от неща. Въпросът е, че ние с тебе трябва да слушаме. Когато чуваш от Господа, това нещо донася смут в стана на врага. Плановете на врага няма да успяват срещу тебе. Ние имаме враг на нашите души, казва Библията, и това е Сатана, и това е нашия противник. Но Библията ни обещава, че плановете на дявола няма да успяват срещу нас, и то ако ние с тебе сме способни да чуваме от Бога. Защото Бог има да ти каже нещо всеки ден. Бог има да ти покаже неща. Така че синовете на светлината, те донасят смут те донасят смут в стана на врага. Добре, един голям въпрос. Как ние с тебе да ходиме близо до Бога? Как да стана толкова близък до Бога, че да мога да чувам какво Той ми говори? Как Елисей, т.е. пророк от Стария Завет, разви това нещо? И аз ще ви кажа две неща. Първото нещо, което ти трябва да правиш, както с един приятел. Когато имаш приятел, ти прекарваш време с него. Нали така? Защото имаме ние българите една хубава поговорка, където казваме: далече от очите, далече от сърцето.
Когато някой ти е далече от очите, когато един вид не е близко до тебе, не го виждаш често, не прекараш време с него, нормално е да ти е далече и от сърцето. Ако Бог е далече от твоето общение, ако ти нямаш общение с Бога на ежедневна основа, то тогава, мили приятели, не де очаква да чуеш гласа му и да предупреждаваш Израилевия цар за идващите капани. Как да го направим това нещо? Прекарвай всеки ден време с Бога. Как прекарваш време с Бога? Прекарвай всеки ден време, в което ти да се молиш, да говориш на Бога за себе си, за твоите духовни нужди, за твоите материални нужди, да го питаш въпроси. И второто нещо, което трябва да правиш всеки ден, да прекарваш време, да слушаш какво Господ ти говори. Много пъти ние, християните, приличаме на хора, които отиваме на доктор. Някой от вас бил ли е някога при доктор? Отиваш и казваш на доктора: докторе, чукаш на вратата, чакаш си половин час, както си му е реда, нали? Повече. Половин час, добре. Чакаш колко ти се чака. Ако стискаш да влезеш, влизаш. И влизаш при доктора след дълго чакане и казваш на доктора: докторе, имам висока температура, лошо ми е, повръщам, кашлям, тече ми носа, чао! И си тръгваш. Така ли прави някой? Не, чакаш го да чуеш какво той ще ти каже. Не е ли така? И ако ние го правим това нещо с доктора, чакаме да чуем какво той ще ни каже, нека да бъдем така и с Бога. Нека да не бъдем като хората, които отиват: Боже, виж какво, имам проблем с това, имам проблем с онова, имам проблем с третото, айде чао, че бързам. Не, ти трябва да седиш там в присъствието, да можеш да чуеш, да можеш да разбереш какво Господ ти говори. Прекарвай време. Как чуваме? Чуваме като четеме Словото. Много пъти Господ ще говори от Словото на сърцето ти. Ще те разпали. Разви това усещане, да познаваш гласа на Бога и да го чуваш гласа на Бога. Аз ти казвам, този човек Елисей беше толкова велик пример за нас и аз се моля цялата ни църква да стане, да живеем в това измерение. Вие представяте ли си, един ден отива при Елисей една жена, която беше получила син по чудотворен начин. Помните ли историята? Аз съм ви я разказвал и друг път. Получила син по чудотворен начин, сина умира, главата го боли, умира там, тя го слага на леглото на пророка и казва на мъжа: сега ще тичам да отида да видя Божия човек. Той казва: защо ще ходиш да го видиш? Днеска не е неделя, не се ходи на църква днеска. Защо ще ходиш при Бога? Защо ще ходиш при Божия човек? И тя казва на мъжа си: не бой се, бъди спокоен, всичко е наред. Детето е умряло, тя казва: не бой се, бъди спокоен. Сега, не знам колко от вас бихте били спокойни в такова състояние, аз не бих и дано никога да не го разбираме какво е това състояние. Но ето какво стана: тя тича при Божия пророк и Елисей я посреща, тя пада на лицето си, хваща го за краката, идва слугата, иска да го дръпне, да я махне жената, да я хвърли на една страна жената, но Божия пророк казва: спри. И чуйте какво казва. Казва: тая жена, очевидно духа ѝ е преогорчен вътре в нея, а казва: Господ е скрил причината от мене. Днеска ние с тебе ще се очудим, ако Господ ни говори. За Елисей беше обратното. Той беше очуден, ако Бог не му беше казал за нещо, което имаше да се случи. Аз искам църквата да дойде на това място, дето да може да чува от гласа на Бога и не когато Господ говори да кажем а когато не говори да кажем да е естествено да чуваме от Бога. Амин. И Бог ще ти говори много неща, аз ти казвам. Бог ще ти говори: дойде един пророк, един Божи човек, дойде, няма да му казвам името, да не издигаме хора, дойде при мене преди 2 години и ми каза: така казва Господ, от вашата църква ще излязат много хора, които ще посаждат църкви в региона. И когато го говори това преди 2 години, аз казах: хубаво звучи. Супер. Обаче вътре в мене всичко беше: няма начин това да стане. Църквата ни беше на друго място, ние сме на друго място. Сега обаче вярвам, че ръката на Бога е върху нас и ние можем да го направим това нещо. Ние трябва да сме движени от тия неща. Ние трябва да сме движени от нещата, които Господ говори. Преди да отида в Африка, няколко месеца, аз още не знаех, че ще ходя в Африка, и виждам себе си в видение, как седа на един стол и тук от тая ми страна едни млади хора танцуват, ама беше като море от хора. И Господ ми каза: когато видиш това да стане, кажи им, че от тях ще излязат много министри и министър-председатели на тяхната нация. Голямо слово това нещо. И аз го забравих това нещо. Отивам в Африка след няколко месеца, всичко се нареди. Отивам в Африка и какво да ви кажа? Отиваме в едно училище. Училище между 16 и 22 години младежи имаше. И става там каши, това ток няма, дойде тока, трябва аз да проповядвам и в един момент стоя си на стола, защото там в Африка, като отидеш и като си бял,
те слагат отделно от всички останали. И сме сложили са ни на сцената така на един стол. И аз много мразя това нещо, да ме слагат на такова. Като... Едно време виках на един американец, викам, знаеш ли, че днес ще дойдат хората да те слушат, защото си американец? Той каза, нищо не е това, вика, като идеш в Индия, идва да те чуеш, защото си бял. Та го разбрах, какво имаше предвид. Идва да те чуят, защото си бял. И в един момент седа си там на стола и като седа на стола и виждам, почна хвалението и като се разигра едно море от хора, 600 деца, като се разиграха и идва точно към мене по този начин. И Господ каза, говори им това слово, дето ти казах. Аз видях видението ми точно се изпълнява. Така че колко е вълнуващо да може Бог да ти говори. Не е ли вълнуващо да седнеш с някой да кажеш две думи и Господ ти говори за живота му и да кажеш, знаеш какво ще стане с тебе? Това ще стане с тебе. Колко е велико да си движен и да си толкова в измерението на духа. Аз искам църквата да стане. Аз искам ти да бъдеш такъв човек, дето Господа ти говори. Не на мене само, не на двама човека от църквата. Цялата църква трябва да слуша гласа на Господа. Колко от вас сте кръстени със Святия Дух и говорите на непознат език? Болшинството. От вас се очаква да може да чувате гласа на Бога. За това Святия Дух живее във вас. Някой ще каже ли амин на това? И ето какво става. Продължаваме с историята. Следващото нещо е и казва 13 стих четеме. 13 стих царя казва и рече, идете, научете къде е. Искат да вече да намерят пророка, искат да го хванат този пророк, защото този пророк е движен от друго измерение и той върши неща, дето, трябва да сме внимателни с тях. И рече царя, идете, научете се къде е, за да пратят да го заловят. И известиха му, ето, в Дотане. Сега за мен и за тебе Дотан нищо не означава, нали? Но ще ви кажа две неща. Дотан беше родният град, то малко градче, родното градче, в което пророка Елисей живееше. Първото нещо искам да ти кажа, когато започнеш да си движен от Святия Дух, очаквай опозиция. Той пророкува, сваля небето на земята, Бог доминира, Бог царуваше в Израел, в околните нации, не чрез царя и чрез войските, а чрез един малък пророк на име Елисей. Искам да ти кажа нещо, скъпи приятел, Господ може да управлява тая нация не чрез политиците, а чрез едно малко нещо наречено църква. По същия начин, ако ние започнем да чуваме от Бога и чуваме, искам да ти кажа, ще дойде опозиция, ще дойдат войските, ще ни заобградят. Обаче, знаете ли какво не? Някой път ние християните приличаме, сякаш има голям боксов матч и ние сме един от боксерите. И излизаш на ринга, отварят ти въжетата, излизаш на ринга и срещу тебе е Майк Тайсън. Доближаваш се до Майк Тайсън и той ти бумва един и някой път ти казваш, той ме удари. Ти какво очакваш, бе, човек? Ти си на боксовия ринг и срещу тебе е Майк Тайсън. Ти какво очакваш да направи? Ти разкаже виц? И някой път и ние сме по този начин. Отиваме на бойното поле, чуваме от Бога и казваме, врага ме удари. Ти какво очакваш да направи? Ние трябва да очакваме опозиция. И когато дойде опозиция, Библията казва, тогава трябва да си твърд. Ти трябва да си твърд във вярата, не когато ти е лесно, а когато ти е трудно. Така че пророка беше в дома си. Забележете, той беше в Дотан, той не мърдаше. Друго, което искам да ви кажа, ние не трябва с тебе да се страхуваме от това, че врага идва срещу нас. Както пророка не се страхуваше. Той живееше, между другото, на 20 км, на 12 мили от Самария, от столицата на Израел, живееше пророка. Това беше неговото градче. Но той не мърдаше, него не му пукаше кой ще дойде и на кого точно е настъпил големия пръст и на кого точно цар е объркал сметките и коя войска точно ще дойде да го убива. Него не му пукаше, защото той знаеше, че е близко до Бога. И ти си близко до Бога, мой приятел. И затова искам да ти кажа, не се бой от нищо, което идва до тебе. Може да дойдат големи и страшни моменти, но знай, че ти си от страната на Господа и всичко, от което имаш нужда, е да бъдеш движен от духа на Бога. И когато си движен от този дух, чудеса ще бъдат с тебе и знамения ще те следват, казва Библията. Амин. И вижте какво става. И тогава той прати там, царя изпрати коне, колесници и голяма войска. И ще дойде опозицията. Не изпрати просто войска, изпрати голяма войска. Забелязвате ли сте какво казва? Голяма. И дойдоха през нощта и обиколиха града. Представяш си, града сигурно не е бил голям, но въпреки всичко да обиколиш един град с войска, трябва да са бая хора били.
Съгласни ли сте с мене? И някой път врага ще изглежда като голяма вълна. И Библията казва, когато си с Господа, по един път ще идват към тебе, по много пътища ще бягат от тебе, човече. Когато не си с Господа, от много пътища ще идват и ти ще бягаш. Но когато си с Господа, дори от един път да дойдат, те ще бягат по много, те ще бъдат разпръснати, като си отиват. И казва на сутринта, когато слугата на Божия човек стана да излезе, ето войска с коне и колесници беше обиколила града. Стана сутринта слугата да си прави неговите неща, там домакинство и така нататък, и така нататък. И като става, ето града обиколен от войска. Имаме голям проблем. Аз обичам следващия стих. Много ми харесва. 15 стих. Всъщност края на 15 стих. И рече му слугата казва на Елисей, забележете какво казва, ах. С мен ли сте? Пише ли го? Ах. Аз се чуда на еврейски как се пише ах, защото това е еврейски текст. Но ще ви кажа, това ах съдържаше много. И ние някой път казваме ах. Как ще се оправя с това нещо? И ще ви кажа нещо друго. Ума на човек, когато дойдат трудности, винаги ще каже ах. Винаги ще каже, ох, как ще се оправи с това? Но ума, който е пълен с Бога, ще каже друго нещо. И ще видите какво ще каже след малко. Но каза, ах, господарю мой, какво ще правим? В това време имаше традиция. Обикновено, когато някоя войска заобиколеше някой град, казваха на хората, които са в града. Ние търсиме, ако търсят един човек, търсиме, примерно да кажем Иван. Иван ни трябва. Така че ако искате да ви оставим града, просто ни метнете главата на Иван през зида. Това много брутално звучи, но точно така беше. И тия хора събираха се, съвещаваха се и казаха, добре, окей, ще запазим ли града с цената на живота на Иван или ще се биеме всичките за Иван? И обикновено Иван губеше. Нали разбирате тази ситуация? Така че мятаха главата на някого през това. И ето го сега заобграден. И за това слугата беше много уплашен. Защото тук вече ставаше много сериозна работата. Тук хора умираха и губеха живота си и той затова каза ах. И ти някой път казваш ах, ама не трябва да казваш ах, защото трябва умът ти и трябва виждането ти да е на друго място. Ти трябва да виждаш нещата по различен начин, защото си с Бога. И той казва, какво ще правиме, казва Господарю, какво ще правиме сега, какво ще правиме, Боже мой. И вижте какво му казва Елисей, без много да се чуди. А той отговори, вижте, това е директен отговор, а той отговори, не бой се. Плътският ум казва, ах, ума на духа казва, не бой се. Що да не се боиш? Защото няма от какво да се боиш, защото Господ е с тебе. И му казва следващите думи, защото, не просто не бой се, не просто, не се притеснявай, но казва не бой се, защото онези, които са с нас, са повече от онези, които са с тях. Онези, които са с нас, са повече от тези, които са с тях. Чуй ме, какво искам да ти кажа. Дори и войска да те заобгради, дори и цялата армия да дойде да те обкръжава, всичките проблеми на света, на твоята врата да чукат, пак може да кажеш същото. Не бой се, защото онези, които са с нас, са повече от онези, които са с тях. Ние сме от силната страна. Проблема е отново, че ние не сме настроени на правилната чистота. И ние не виждаме по начина, по който, ако ходиме близко до Бога, ще виждаме. И тогава казва Библията, че и помоли се Елисей, Господи, явно Елисей видя слугата, че беше много уплашен. Сигурно трепереше при жълта целия. И Елисей казва, Господи, отвори очите на слугата, отвори му очите, за да види. И Господ отвори очите на слугата, та видя, и ето хълмът беше пълен с огнени коне и колесници, и забележете, около Елисей. Казва, има армия. И Елисей става сутринта, прави си физ зарядката, 1, 2, 3, 4, нали знаете как. И слугата идва, треперят му краката и казва, какво ще правиме, тук ще мреме днеска, господарю, днеска изчерпени са живота. И господаря се обръща и казва, между другото забравя да ти кажа, около нас е пълно с огнени колесници, защото горе-долу това, което се случи. И казва, не бой се, не бой се. И когато си как изглеждат огнени коне? Огнени колесници. И какво са правили? Просто са стояли тия коне готови. И Елисей е виждал в другото измерение, докато слугата не виждаше в това измерение.
Той виждаше в естественото, както всички ние днеска или большинството от нас може би виждаме. В трудните ситуации ние продължаваме да гледаме в естеството и казваме какво ще правим. Обаче ако си близко до Бога, ти тогава ще виждаш измерението на духа и тогава животът ти ще е различен. Някой може ли да каже слава на Бога тази сутрин? Искам да ти кажа, около тебе, забележи, не просто си бяха там, не около града, около Елисей. Това значи, това говори, че ние с тебе сме под протекцията на Бога и ние сме важните, и ние сме ценните, ние сме тия около които има огнени коне и огнени колесници. И само стоят готови. Искам да ви говоря за Божията армия. Искам да ви говоря за силата на ангелите. Искам да ви кажа колко мощни са ангелите. Искам да ви кажа, че примерно един ден Иерусалим беше заобграден от 186 или повече хиляди войници, сирийски или асирийски бяха и бяха готови да съборят града, да унищожат града. И тогава Библията казва, излезе един ангел от Господа за една вечер уби 186 хиляди сирийци. Тия ангели стояха, същите тия ангели. Колко са силни, колко са мощни. Всяка армия е слаба и немощна и жалка в сравнение с един единствен ангел. Някой може ли да каже амин? И тия ангели са изпращани да слугуват на нас, които сме избраните да наследиме вечен живот, казва Библията. Ние с тебе сме под протекцията на Бога. Около Елисей, около тебе, около спасените има огромно количество протекция и слава на Бога. Ние трябва да знаем, ние трябва да виждаме в измерението на духа и не в измерението на естественото. Амин. Искам да взема повод и да ви говоря, че това не се отнася само за Елисей, а за всеки един от нас. Думичката Елисей е съставена от две думи на еврейски. Първата дума е Ел. Когато видиш думичката Ел или Ил в някое име, това винаги е името на Бога. Това винаги е името на Бога. Така че първата дума, която съставлява Елисей е Ел. На еврейски Елисей звучи така Елиша. Иша е, между другото, когато Бог направи Адам и Ева, човек или Адам на иврит е Иш. А когато Бог направи Ева от реброто на Адам, я нарече Иша. И той я нарече Иша, защото Иша означава оная, която дава живот. С други думи, името Елиша е Ел, Бог, и Иша, който дава живот. Или с други думи, Бог на твоето спасение. Така че това не се отнася само за физическото лице Елисей, но това се отнася за всички, които Бог е спасил и за всички, които Господ е дал живот. Вече някой ще каже ли слава на Бога тази сутрин. Така че тая протекция не е само за един човек и си казваме, колко би било хубаво да сме покрай Елисей в онова време, да видим тия огнени колесници. Чуеме, човече, тия ангели са изпратени да служат на всеки, който е наследил вечния живот. Някой може ли да каже слава на Бога? Аз съм вълнувам толкова много за това послание. Така че в трудно време не се бой, не се страхувай, защото знай, че повече са уния, които са откъм тебе, от уния, които са срещу тебе. И те са по-силните. Слава да бъде на Господа. И той и казва, отвориха се очите и той видя всичките тия неща. Огнени коне, огнени колесници около Елисей. И когато, забележете, сирийците се спуснаха към него, дойде сега всички, слугата вече вижда различно, слугата вече знае други неща. И казва, в момента се спусна сирийската войска, тръгнаха към него, извадени мечове, побеснели хора, тръгват към града да убиват, да колят. И това не беше като на филмите, гледаш Спарта и знаеш, че всичко е боя. Това не беше 3D преживяване, това си беше фул контакт. Това си беше истинска работа, хора. Казвам ви, фърчат едни конени колесници, едни побеснели мъже, които не бяха гледали само филми по телевизията за войната, а бяха участвали, ръцете им бяха клали хора, бяха убивали, бяха загробели мъже. Хвърчат тия бесни хора към града. И в този момент нашия пророк въобще не се притеснява. И вижте какво казва. И когато се спуснаха, Елисей се помоли на Господа, казвайки, порази тия хора със слепота. Нямаше голямо молитвено събрание. Нямаше много страх. Той просто каза, идват, гледа ги фърчат от всички страни, колесници, побеснели хора. Какво да ги правим тия? Я ги порази с слепота. И чуйте ме, сега ще ви кажа нещо. Аз не мисля, че това беше физическа слепота. С мен ли сте? И ще ви кажа защо. Защото после казва Библията, че той каза, следвайте ме. И те тръгнаха след него.
Той беше един стар човек. Аз си го представям един стар човек с едно кожухче, което беше още по-старо, защото то беше от Илия. Ходеше с една тоягичка, сигурно се подпира стария човек. И каза, айде ходете след мене. Слепи хора, нали, нямаше асфалт, вие си давате сметка. Нямаше асфалт, нямаше пътища, така че слепи хора как биха могли да го следват? И между другото говорим за хиляди хора. Не просто за 50 човека. Хиляди хора каза, следвайте ми. Те тръгнаха след него и ходиха 20 км, ходиха до Самария. Колко време ходиш 20 км пеша? По-малко, 2-3 часа. Аз съм го правил този номер. Като бях по-млад, разбира се, но това е една друга работа. Но какво искам да видите тук? И чудесно нещо е, че Славейковия превод, нашата Библия казва, порази ги с слепота, а Славейковия превод казва, порази ги с невежество. И чуйме сега, това невежество обяснява много, защото за мен по-голямото чудо не е, че те ослепяха, за мен по-голямото чудо, че Елисей се яви пред тях и казва, чуйте сега какво им казва, им, знаете ли, този човек, дето го търсите, го няма тук, на друго място е. Елате, аз ще ви заведа. Обяснете ми го сега това нещо. Как е възможно ти да отидеш и да кажеш на едни загробели момчета, които искат да превземат един град и казва, няма го човека тук, отиде си. И другото, което е още по-странно, че той им казва, елате, аз ще ви заведа. И още по-странното е, че те тръгнаха след него. Нещо се случи в ума им, според мен. Някой ще каже ли амин на това? Не беше физически да ослепеят нещо. Какво? Объркали сме. Те се спускат, разбирате ли? Те са настървени, те са нахъсани да убиват, да колят. И в един момент се изправя човек и казва, спрете малко, какво сте се развикали тук? Няма го човека тука! Къде е? Ами елате ще ви заведа къде е. И тръгна той с тояшката си, стария човек с това тръгна с тояшката си и върви с тояшката си и го следва една армия от няколко хиляди човека най-малко. Затова е хубаво да си изключваме телефоните, като влезем в църква, защото не смущаваме всички. Ние сме българи, си казваме, трябва да сме, халелуя, да. Добре, така че искам да ви кажа нещо. Те бяха поразени с невежество. Представи си сега няколко хиляди мъже загробели. Какво стана с мечовете им? Защото бяха извадени. Сигурно ги прибраха, сигурно си ги държаха. Чакай, отиваме да намерим Елисей. Той е в друг град. Какво ще кажеш? Това беше чудо също. Някой ще каже ли амин на това? Добре, и следващото нещо, което се случва, тогава Елисей им рече, не е този пътя. Прекрасно. Не е този пътя, нито е този градът. Последвайте ме и ще ви заведа при човека, когато търсите. Представяш си какво чудо? Когато търсите. И ги отведе в Самария. За нас ги отведе в Самария означава, но просто направиха 5 крачки. Истината, че беше на 20 км. Цяла войска. И ги води деца вика цял ден. И когато стигнаха в Самария, Елисей каза, Господи, отвори им очите, за да видят. И Господ отвори очите им, те видяха. Самария е столицата. Там са заобградени от Израилевата войска. И те са следвали Елисей, стигат до Самария, вътре са. И Господ каза, айде отворете. Елисей каза, отвори им очите, Господ. Господ им отваря очите. И те видяха лъковете опънати, мечовете извадени, готова войската да унищожи сирийците. Шок! Какво се случва, когато си воден от Бога? Това се случва. Печелиш победи без да убиваш и без да правиш неща, които не трябва да правиш. Когато си движен от Господа, протекцията на Бога е върху тебе. И не е нужно големи мускули. Библията казва, боя не е на силните, а боя на ония, които са с Господа. Библията казва, някои уповават на коне, други на колесници, но ние ще уповаваме на името на нашия Господ. Искам да ти кажа, това нещо е за тебе и за мене. Някои уповават на пари, други уповават на БМВ-та, трети уповават на политика, но ние ще уповаваме на името на нашия Господ, защото Той е наша протекция и Той е нашия защитник. Някой ще каже ли амин на това? И искам да ти кажа още нещо, какво се случи, колко е важно Божиите синове едно да виждат какво Господ прави, да са настроени на чистотата, да знаят, че Бог е винаги около тях и че ангелите са с Него, но бързо да се молят, да викат от Господа неща. Когато дойде трудно време, тогава се моли и тогава Господ ще е с тебе. Някои хора искат да видят морето червеното отворено, без египетската армия да е зад тях. Ние искаме морето отворено, но не искаме египтяните да ни голят с извадени ножове. Затова искам да ти кажа, никога няма да стане.
защото ще просто трябва да заобиколиш. Имаше едно време една сестра, имате ли още малко търпение? Свършвам след малко. Една сестра имаше. Това става по времето, тъкмо след като се случиха промените с комунизма. Падна комунизма, ако въобще някой е падал в България, но падна комунизма и тогава беше времето на визите, когато трябва да отидеш, където да отидеш, трябва да ти виза. Помните ли го това нещо? И купили си един брат и една сестра, вярващи хора, служители на Бога, трябва да отидат някои от западните страни, купили си билети за самолета, вярвали за парите, молили се за парите дошли, купили си билети, отишли на аерогарата и в момента, в който трябва да им пуснат там документите, билети да излизат и трябва да отидат към самолет, се оказва, че визите им са отказани. И брата, както много братя на вярата, казал: сестра, моята вяра беше до тук. Сестрата се обърнала към него и му казала: брат, моята вяра сега почва. Ние искаме да вярваме всичко като е наред. Вярата се движи и чудесата се случват, когато всичко е объркано. Когато египетската армия е за тебе и червеното море пред тебе. Когато няма изход. И тогава викна Елисей и Господ ги порази със слепота. И после действаше. И слава на Бога, че имаше и бърз ум. Това е важно. Някой път ще говорим и за това. И свършвам с този стих. Красотата на тази история. И докара ги той в Самария. А тогава, между другото, Израилевият цар беше нечестив. А когато ги видя Израилевият цар, рече на Елисей: да ги поразели, татко! Да ги поразели! Развълнуван. Дойдоха ми на тепсия моите врагове и сега ще им отмъстя. Сега ще им кажа аз на тях коя страна ще превземат и ви. Готов с меча. И Елисей му казва, а той отговори: не ги поразявай. Вижте, когато си движен от Бога, ти ще правиш нелогични неща. Но тия нелогични неща ще имат повече ефект, отколкото което и да е логично нещо понякога. В това време, като ти дойде врага на тепсия, не му прощаваш. Не го пускаш да си ходи, защото пак ще дойде и пак ще прави проблеми. Затова го убиваш и затова той се развълнува и казва два пъти в един стих: да ги поразели, татко! Татко, да ги поразели! Сега пусни ме само! Той беше като едно вързано куче, дето побесняло, готово да убива. Елисей се обърна и затова искам да ти кажа: ти и аз трябва да сме движени от Бога, за да можем да вършиме това, което Господ казва. Ако Той казва: на цялата улица са боядисани къщите в зелено, Той ти казва: бояди се къщата в жълто, не се предполага от тебе да коментираш, просто прави какво ти казва, защото в това има сила. В покорството на Господа има сила. И той му казва: не ги поразявай. Поразил ли би ти онези, които си пленил с меча си и с лъка си? Сега този стих е преведен по начин, по който аз не мисля, че е правилен. В православния превод се казва се буквално: да не би ти с твоя меч и твоя лък да си ги пленил, че ще ги убиваш ти. Казва: ти ли ги плени тези хора, че не си ги пленил ти, няма да ги убиваш. Бог ги е довел тук, Той ще се занимава с тях. Аз имам проблеми, какво ще правя? Бог е Той, който ще се оправя с тях, приятелю. Някой ще каже амин. Но каза нещо друго. В това време, разбирате ли, това нещо беше абсурдно, да ти падне врагът и даже Стария Завет казваше зъб за зъб. Те са убили израелтяни, давай тук да ги трепеме тия. И нали разбирате, че тия не бяха облечени в... Това не бяха някакви изкусни така оратори, тия не бяха някакви мили хора, те бяха ни много груби хора, убийци. Но казва, виж какво казва пророка: служи им хляб и вода, за да ядат и да пият и нека да отидат при господаря си. Божието водителство беше тотално различно. Нашето казва: ние тук трябва да се правим на голямата работа, ние трябва да се надуваме, ако може така да ходим по-такова, да се мислят хората, че сме по-голямата работа. Бог казва: бъди смирен. Ама чакай сега, тук са ми паднали, трябва да ги накълцам, да ги филетирам, да ги направя на нищо, да ги направя. Сега са ми паднали, идва водителството и казва: не, нищо такова. Нищо такова. Служи им хляб и служи им вода, дай им да ядат, дай им да пият и ги прати вкъщи. И чуйте какво стана, 23 стих е толкова красив. И така, той им сложи, забележете, казва, много ястия. Това беше шокиращо. Той не им даде просто хляб и вода, както пророка му каза, а каза: даде им много ястия. Един друг превод на български казва: направи голям обяд. Друг казва: даде им много ядене, им даде. Различни ястия, много ястия. Водителството на Бога беше тотално различно от това, което светската система тогава казваше. Както и днес.
Някой ще каже ли амин? Днеска каза, като имаш пари си нещо, като нямаш пари си боклук. Истината е, че това е тотално погрешно. Всеки човек, който е човек, е венеца на творението на Бога и само заради това си струва да го обичаме, без значение дали има къща, дали живее на улицата, дали мириши зле, дали е облечен хубаво и всички други неща. Ние трябва да обичаме хората. И затова пророка дойде и каза, няма да убивате, ще давате, ще благославяте, защото това ще промени много нещата. И казва, пророка каза, сложим хляб и вода, но не им сложим много ястия, сложим вино, направим голямо огощение, каза един превод. И казва, и след като, забележете сега, всички останали седат с пушките, казвам, но разбирате, с оръжията си седат и слагат ястията. Тия войници са заобградени и си казват на сирийски, ей, момчета, до тук бяхме. Готови са. И в един момент, вместо да почнат да летят към тях стрели и мечо извадени да почнат да колят, в един момент тръгват сервитьори. Тичат едни момчета с пилета, печени на грил. Тичат едни момчета с чаши. Ей, какво правиш, бе? Представи си, това са враговете. И след малко идва, как го поглежда, идва сервитьора и носи на сирийския войник, който допреди малко беше готов да убива израелтяни, тича и как го поглеждаш този човек? Он как гледа? Какво става? Ядаха и каза, след като не ги пуснаха да си ходят, оръжията бяха там, всичко беше там, след като ядоха и пиха, пусна ги и те отидоха при господаря си. Чакай сега. Добре, явно, че няма да умираме днеска. Може ли да си ходим? Мече е тука. Искам да си отиваме вече. Не може. Първо трябва да ядеш и да пиеш. Това като малките деца, нали? Знаете, малките деца никога не искат да ядат и да пият. Или искат бомбони, искат да бягат навънка. И майка ти и баща ти казват, не, стой да си изядеш яденето и тогава ще ходиш навънка. Нали? Така че стояха там и ги пуснаха. И чуйте, и сирийските чети не дойдоха повече в Израилевата земя. Вижте какво стана. Тук стана една много красива картина. Те трябваше да бъдат убити, не бяха убити. Получиха милост, получиха банкет, получиха веселба. И каза, те бяха съкрушени. Казаха, хей, какво направиха тия хора с нас, бе? Виждаш ли, ако бяха ги избили, други сирийци щяха да дойдат да се бият с тях. Но понеже те чуваха гласа на Бога чрез Елисей и се покоряваха на този глас, затова имаха ефекта. Каза, никога повече не може да се върнем. Колко красива история. Как любовта понякога е по-силна от отмъщението. Как прошката и благословението е по-силно от това да проклинаш. Как може понякога с добро да побеждаваш зло. Как можеш да си силен, правейки добри неща. Как можеш да промениш света, чувайки гласа на Бога и понякога правейки нелогични неща, като хранейки твоя враг. И аз искам да ви кажа тази сутрин, синовете на светлината трябва да ходят близко до Бога, да чуват гласа Му, защото в това има велики подвизи, в това има велики неща. Амин. Господи, благодаря Ти тази сутрин, този ден Ти благодаря, Боже, за Твоето Слово. Твоето Слово е силно. Боже, аз съм толкова превзет и толкова изпълнен от присъствието Ти тази сутрин и се моля, Боже, Ти да направиш мене и да направиш семейството ми и да направиш този дом духовен, да чува гласа Ти и да върши велики неща, да се покорява на Тебе и да вижда чудеса и знамения. Боже, аз те моля да ни помогнеш да имаме такава любов и такова покорство, защото да променяме. Вместо да убиваме, да даваме живот. Вместо да гоним, да даваме храна. Ти си казал, Господи, не се оставяй да те побеждава злото, но Ти побеждавай злото чрез доброто. И ние се молиме, нека ние като синове на светлината да бъдем хора, които ще донасяме благословение на този свят. И тия благословения ще променят съдбите на хората. Направи тая църква да чува гласа Ти. Не по-зле от това, което Елисей правеше. Не по-лошо от това, както Елисей чуваше, виждаше нещата в духа. Господи, нека и ние да чуваме и да виждаме нещата в духа, за да не бъдем движени от страх, да не бъдем движени от безпокойство, но да бъдем пълни с Твоя мир и да имаме победа след победа. В името на Исус Христос се молим. Нека цялата църква заедно с мен да каже Амин.